Как се казваш? Как се казваш? Безименна. Не. Много тъпо име. Много е тъпо. Ами да, като тебе, нали? Да. Като тебе тъпо име. Парастиен. Гаси малата по име. Не мога да се Дядо. Пикла може. Дай питаме нещо друго. Пусни някоя песен и не питай дали я знае. Бързо, стой съм да ми се изтегне. Какво правите? Коя ти е любимата певица на тебе? Стой. Хайде, бейте. Коя ти е любимата певица, а? Хайде, манен ми се ми. Кажи. Питай дали за коя песен. Знаеш коя е песен? Амари! Що бе? Знаеш коя е песен? Манен ми се бил. А коя ти е любимата певица на тебе? Може и чао ги къде. Чекай да викнат. Да дойде да се оправя. А мъжът ти. Мъжът ти къде ги? Да.